Какво са хора, вижте какво изстайна сграда намерих. Ето я. Нататък не мога да влезе, защото е там. Бих могла, ама дали има лампа. Ама иначе няма да лезе. Ето е старата. Ето ви, да видите. Ето и след малко ще го променим. Ще сложим гипс картон, даже една фасунка ще майнем. Аз съм тега дъча. Бата, откривай чуп. Ето я. Сградата самата. Ама надолу не мога да отида, защото се включат. Бих пробвал дали. Къде то сключва? За лампата. Не, тук някъде. Да има вода. Ещи. Значи на един етаж е. А пък тук земя ще има дрозичи голямо. Ето тук. Ето тук свързаната къща. Чао и да се чуем до другия път. До петък до 1 часа вечер на обяд. И чакайте да ви покажа една стара къща. Бокуци има. Аз съм тега гейн стар. Ето е. Ето. Горе няма да се качна, защото няма. Само таваш. Тук. Вижте какво има. Тъй. Бокуци. Ама. Паста феликераш. Тега да джеб. Сега минавам другата къща, която е там. Ето е транспорта. Сега ще ви покажа. Който иска къща, да се нанеме. Тя се изчистя с бокуци. С уния слепалки. Изчистих. Имам още едно. Айде, влизам. Ето. Покривай на самата сграда. Вижте даже на другата сграда какво става. Тук минавам пред цигли. Чао и до следващия път. Бай. И ми се абонирайте за канала. Много е важно. БГ Патрона. Линк, лайк, subscribe и камбанката да плесне. Чао.